Това е сладкото изкушение на Радио София шоколад, където сега ще обърнем внимание на седмица на корейското кино в София. Малко неловко се получи, за което се извинявам. При нас е консула на Република Корея в България, Хан Суджин, която ще ни разкаже повече за седмица на корейското кино в София. Здравейте, казвам. Добро вечер. Аз съм консул Хан. Много добре се получава, браво. Много хубаво български. But that was all what I can speak in Bulgarian, maybe. Аз съм консул Хан, но за съжаление това е всичко, което мога да кажа на български. Как започва седмицата на корейското кино в София? How will the week of Korean cinema in Sofia start? Yeah, so our cinema event will start on Friday this week and it will last until Monday next week. Седмицата на корейското кино ще започне в петък тази седмица и ще продължи до понеделник следващата седмица. And during these 4 days, we will show 4 Korean movies. 2 of them will be screened twice, so you will have more opportunity to see this kind of movie then. Ще покажем 4 корейски филма, като 2 от тях ще бъдат показани 2 пъти, така че вие ще имате по-голяма възможност да ги видите. А защо само 2 от заглавията ще бъдат показани 2 пъти? Why only 2 of the titles will be shown twice? Yes, it has many reasons, but we just chose 2 movies which we thought would be more interesting for the Bulgarian audience. Има естествено много причини за това, но смятаме и избрахме 2 от филмите, които считаме, че ще бъдат по-интересни за българската публика и за това ще ги покажем 2 пъти. Yes, because there are some, for example, romantic comedies, also animation film, or maybe historical dramas. And I thought maybe the first one, which we were shown on the opening and on Friday evening, it's a historical drama. And here you can also see the old traditional clothes and also learn a little bit about the Korean history, about the Joseon dynasty and so on. So I we thought, our staff together, we decided that it will be very interesting to show that once more to the Bulgarian audience. And the second one we chose for 2-time screening was the animation film Leafy. And this is some special because it is actually the first time ever that a Korean animation film will be officially screened on a cinema here. Really? Yeah. Wow. От 4 филма, които ще бъдат показани в София, сме подбрали 2. Първият от тях се нарича Гневът на краля и това е една историческа драма. Той всъщност с него, извинявам се, че ви прекъсвам, той всъщност с него ще започне седмица на корейското кино в петък от 19 часа. Точно така. Избрали сме този филм, защото това е една епична корейска историческа драма за времето на династия Чосън, за един млад корейски владетел Джънгчо, който трябва да преживее много политически интриги, да преживее и няколко опита за убийство, за покушение върху живота му и така нататък. Всъщност този филм показва и голяма част от корейските традиции, показва традиционни корейски облекла от 18 век, показва аспекти на корейската култура, на взаимоотношенията в корейското общество от онова време. Затова смятаме, че ще бъде много интересен за българската публика. Вторият филм, който ще бъде показан 2 пъти, е корейски амационен филм Лифи, Кокошката беглец. Всъщност това е един изключително популярен филм в Корея, който се базира на една детска книжка, която за щастие е преведена и в България. И този филм е първият анимационен филм корейски, който ще бъде показан в България. Затова и сме го избрали. А защо само 4 филма ще могат да видят българските зрители? Why only 4 movies will be shown during this Korean cinema week? Yes, it had several reasons, but it maybe first of all it's also related on budget questions. Yeah. But also we have this movie event, this project, which we started in an annual basis 3 years ago. So 2013, it was the first time when we begin with this kind of format
Korean Cinema Week here in Sofia, is supported by the Korean Foundation. Korean Foundation is an institution which belongs to the Korean Foreign Ministry, and they are supporting several kinds of cultural projects. And they are certain films or movies which maybe they are processing or they are actually buying from each maybe movie entertainment companies, which could be shown during 1 year. They are making some kind of agreement with them, and there are certain only actually not every movie is available to that. So these are several kinds of reasons, but also we try to focus more on not to show much, but maybe to make efforts to show actually really good movies or interesting movies, so that maybe not the quantity but the quality. To put on their point, yeah. Mm-hmm. Има няколко причини за това, че се ограничаваме да покажем само 4 филма. Разбира се, единият от въпросите е свързан с финансовата страна. Както винаги, всичко опира в финансите. Има и друго нещо. Организирането на Корейската филмова седмица е проект, който започна преди 3 години и който се извършва с помощта и с съдействието на Корейската фундация, която е фундация към Министерството на външните работи на Корея. Всъщност този проект, както казах, започна преди 4 години и това е неговото 4-то издание. Това беше един от следващите въпроси. Корейската фундация всяка година придобива права след сериозна селекция на корейската филмова продукция, придобива права да излъчи в чужбина само няколко филма. Естествено, тези филми се предоставят на посолствата по света, за да бъдат показани. Всъщност, това е причината. Ние се стремим да покажем не толкова много филми като бройка, колкото филми с по-високо качество. Което е много важно. This is very important, the quality of the movies. Аз ви предлагам след песен време да продължим да си говорим, защото все пак има още 2 филма, които може да представите, да разкажете повече за тях. Но това са песен време. Продължаваме да си говорим за седмица на корейското кино в София, което започва този петък 11 ноември с Хан Суджин, консул на посолството на Република Корея в България. Този път успях да го кажа без грешки, без да се запъна. Предлагам да и сега да започнем, да продължим да си говорим за останалите 2 филма, които ще бъдат ще участват в седмица на корейското кино. Yes, and 2 other films which will be also shown this year on our Cinema Week is A Hard Day and the film The Plan Man. These are modern films, so compared to our first one, Fatal Encounter, which is a historical drama, as I told you. The first one, A Hard Day, is a kind of detective drama. So it will be also very interesting. Доста дълга драма, 159 минути. Mm-hmm. Другите 2 филма, които ще покажем, са съвременни филми. Те се различават от традиционната историческа драма, за която говорихме преди малко. Заглавията на филмите са Тежък ден и Човекът план. С какво се различава съвременното корейско кино с предишните 2 филма? В смисъл с What is the difference between the modern movies and the traditional movies? What I mean with traditional here, I mean historical dramas, which are playing in the maybe centuries of the maybe Joseon dynasty or Goryeo dynasty. So where you can see also all the clothes and which are wear by the actress, they are shown from their time. So I mean, between modern and historical, I meant this. Всъщност, това, което имам предвид, като казвам съвременен филм и историческа драма, е точно това, че в историческия филм действието се развива естествено в исторически план много по-назад и тези филми именно показват традиционните отношения в корейското общество, корейското облекло, традиционна култура
и така нататък. Това е основната разлика, която аз правя в случая. В случая. Добре, а как предполагам, че селекцията, за да изберете точно 4 филма, е доста голяма и е доста трудно да се изберат точно тези филми. Как успявате да направите тази селекция? How do you manage to make the По-скоро сте успяли. of the movies that you want to show in a certain country like Bulgaria among so many titles? Yes, so as I have told you before, there is a certain list from which we can choose the movies which are available provided by the Korean Foundation, for example, or maybe one of the movies at least we tried since 2 years actually to as far as our financial budget allows to maybe buy the right to screening it separately from the support of the Korean Foundation. Maybe. Както вече ви обясних, съществува списък, който се подготвя от Корейската фундация и от който списък ние можем да избираме. Но извън този списък, ние се опитваме вече в продължение на 2 години да откупим правата на един друг филм, който все още не сме показали и който много бихме желали да покажем във вашата страна. Работим по този въпрос. The reason why we do that is to give the Bulgarian audience also the opportunity to enjoy some very recently shown movies, so very new ones, not very maybe which are already 2 years, 3-4 years ago. Причината, поради която правим това, е да зарадваме българската публика с едно съвършено ново заглавие. Такова, което е току-що показано в Корея, а не нещо, което вече има 2 години живот по екраните. And so first among this list of the movies which we can choose, of course we first have make some selections internally, discussed with other staffs who are working together in the cultural department, and then we also have very keen discussions with movie specialists here in Bulgaria. For example, there is one lady from the Institute of Art Studies who is actually very cooperative partner of our embassy regarding film and cultural events. And she is just also she tries to see this movie first, sometimes to make maybe her own opinion about these movies, and she will give us some advices what she thinks. Maybe this one will be better for the Bulgarian audience or the other one. Yeah. Повярвайте, българската публика е гладна за всичко. Избора на корейските филми става последния начин. Ние подбираме няколко заглавия и обикновено ги дискутираме в нашия колектив, сред нас самите. След това предоставяме заглавията, на които сме се спрели, на специалист, на кинокритик или изкуствовед. Има една такава дама, която работи в Българка, която работи в Института по изкуствознание. Може би бъркаме името в момента, но това няма значение. В Камбан. И тя също гледа филмите, дава нейната оценка на специалист, прави едно киноревю и на база на мненията на тези 2 мнения ние правим финалната селекция. Избираме филмите. Сега малко отстрани да погледнем на нещата, малко се отдалечавам от темата за седмицата на корейското кино. Последно ще ви питам, вие от колко време сте в България? I would like to divert a little bit from the topic, the Korean Cinema Week, and I would like to ask you a few other personal questions probably. How long have you been in Bulgaria? Right now, a little bit more than 2 years. Next year in February it will become 2.5 years. Yay! Повече от 2 години съм вече в България и следващия февруари ще бъда в страната ви 2 години и половина. Предполагам, сте успяли да се сблъскате с българската култура. I suppose you were able to see Bulgarian culture, to get acquainted with Bulgarian culture. Yes. I tried my best to experience as much as possible. Разбира се, направил съм всичко възможно, за да мога да опозная колкото се може по-добре вашата култура. Кое ви направи така най-голямо впечатление, най-силно впечатление, кое ви докосна вас? What impressed you most? So I found there are
quite many similarities between Korea and Bulgaria. For example, that people, for example, are very familiar. So I mean, so they are loving their family very much. So it's very, for them, family means a lot. So, and they also, for example, the cuisine is in some ways it's quite not similar, but maybe the taste is Korean. I don't know Koreans who doesn't like Bulgarian food when they once have experienced it. So also the other side, I found that for the many Bulgarians, they enjoyed Korean food as well very much. So they are, and also the way of the lifestyle or basic maybe thinking way, I think there are quite many similarities. Мисля, че има много общи неща между България и Корея. Разбрах по време на моя престой колко важно е семейството и семейните ценности за България и за Корея. Освен това, в културата на храненето забелязва много общи неща. Въпреки че кухнята е съвсем различна, корейците много харесват българската кухня. Не познавам кореец, който да не харесва българската кухня. От друга страна, корейската кухня пък също се харесва на българите, така смятам. Освен това, начина на живот на българите, техния лайфстайл допада на корейците, намираме много общи неща. Това е, което ми харесва и съм забелязала. By the way, in Korea there is a Bulgarian chef. His name is Mihайлов and he's very, very popular and famous. He is coming in Korean cuisine program on TV shows. В Корея има български ресторант, който ресторант се управлява от български главен готвач. Той се казва Михайлов. Михайлов е изключително популярен в Корея. Той говори корейски прекрасно, има собствено телевизионно шоу и наистина е страшно популярен в Корея. Опитвали ли сте, последно ще ви питаме, и това е въпрос от нашия звукорежисьор Васил Сергеев. Опитвали ли сте шкембе чорба? Well, I would like to ask you one last questions from our music director. Have you tried a triple soup? Tripe soup. Tripe soup? Yes. This is a soup from the inside. We have a similar actually food in Korea as well, but it's just a personal taste. I don't like it so much, but I tried. Да, опитвала съм шкембе чорба и бих искала да кажа, че в Корея има подобна супа. Корейците ядат. Въпрос на лично предпочитание. На мен лично не ми харесва, но съм опитвала. Виждате, че имаме много общи неща. Което е много хубаво. Благодаря много за това гостуване. Аз предлагам да покарим нашите слушатели този петък от 11 ноември от 19 часа в Дом на киното. Входът е безплатен. Седмица на корейското кино. 4 филма ще се прожектират, 2 от които ще се прожектират 2 пъти.